Знаете, хора, ние сме на Приморско, ето го морето. Ето тук е. Ето това е Майкъл Джексън. Ето тук е Антони. Паненко. Ето този, кой е според вас? Леонардо да Винчи е този човек. Ако сте го познали, харесайте това видео. И ако не сте се абонирали за канала, и се абонирайте. Ето вижте тази. Това е някакъв футболист. Никола Котков. Ето вижте тук. Колко са хубави. Мепи, Мелек, Гамзе. Ето тук е Игнат Канев. Тук някой е оставил просто цветя. Да се на памет, за да не ги духне вятъра. Лев Яшин. Ето този човек. Ето тук. Диего Аримандо Марадон. Ето тази жена се казва Хелена Вондрачкова. Цъкнете плюс за още такива видеа и се абонирайте за канала. Ако искате да гледате цяло видео, трябва коментарът ви да получи поне 100 харесвания. Ето вижте морето тук. Ако ви харесва морето, също така лайкнете това видео. Ако не ви харесва, направете съсед този знак, така че не ви харесва. Айде сега чао от нас, защото това морето няма как да не му се радваш тук. И защото е много хубаво. Ако реша да снимам още видеа, ще ви снимам. И просто харесайте това видео. Чао от мен.